решихме да се включим в Challenge the Art and Us в подкатегория What's for Dinner. И разглеждайки жизнения цикъл на грах, ние установихме, че растенията богати на протеини би било добре да бъде изградена една световна база данни, която да съхранява информация за всички растения, които са богати на протеини, като става въпрос за растения с не много голяма височина. Като идеята ни е всъщност след изграждането на тази база данни да бъдат изградени, всъщност ще се върна един слайд назад, едни контейнери, които да бъдат разградими с различен състав и дебелина на слоевете, като предвиждаме нали, поне 2-3 слоя да има, които в процеса на жизнения цикъл на растението да се разграждат и едновременно с това да наторяват и да снабдяват растението с необходимите му вещества за развитието. Всъщност какъв е смисъл от такъв тип контейнери? Всички знаем, че по света има много региони, в които земята не е плодородна, има лоши климатични условия и има растения, които просто климатичните условия не са благоприятни за отглеждането на такъв тип растения, а протеините, знаете, че са едни от основните нутриенти, необходими за човека. Също така, тези региони, там проблема с гладуването на хората е голям. Така че идеята ни е, създавайки такъв тип контейнери, те да бъдат поставени в специални сградни съоръжения, които да според атмосферните влияния да защитават растенията, които растат вътре в тези контейнери. И естествено, след като са защитени от лоши атмосферни влияния, почвата е добра за развитие на растението, те ще дадат добра реколта и населението, което е в този регион, ще може да бъде изхранено с богата на протеини храна. И всъщност базата данни, след като бъде изградена такава база данни, следващите стъпки са избор на растение и среда, т.е. по среда разбирам тук контейнер и неговия състав. Тъй като за всяко растение ще бъде различен. След това изграждане на сградно съоръжение. И другото, което ни хрумна като идея, че би било добре, след разпада, това, което остане от растението, нали, след като се удари плода, остават листа, корени и така нататък, това нещо се разгражда и може да бъде използвано за създаване на нишка за 3D принтер, за изграждане на ново съоръжение за отглеждането на този тип растения. Т.е. контейнер, не съоръжението. И всъщност това е нашата идея, като шанс за справяне с глада по света. Пропуснах и мобилното приложение, с което ще можем да наблюдаваме какво се случва в сградното съоръжение. Благодарим. Колежката явно я оставихте да отговаря на въпроси. Въпроси от журито? Наистина интересно беше. Имате ли някакви вече контакти с фирми, които се занимават с изготвяне на контейнери от такъв материал, който на вас трябва? Или пък какви са възможностите за кооперация? До този момент не сме мислили по този въпрос, тъй като до последния момент извираха идеи от нас. Ние с Роси сме любители на научно-популярни филми и всяко нещо, което сме видели в някаква друга област, което е открито, сме се опитали по някакъв начин и тук да, но не точно в тази област, да употребим при описанието на проекта. Но идеята ви е добра и бихме могли да помислим и за това. Точно с областите нали, наясно сме с биолози и така нататък, но конкретни фирми не сме проучвали, които може да се свържим. Добре,
само някой към въпроси. Въпроси от публиката, колеги? Какъв начин ще оценявате реколтата? В смисъл... Като качество да. И... Ами всъщност, ние от модулното положение относно отглеждането, нали, правим предположение, нали, че при идеалните условия, с идеално подхранената почва, нали, реколтата би трябвало да е максимално, количеството на добра реколта трябва да е максимално. Когато имаме идеалните условия, необходими за развитието на продукта. Благодаря. Каква информация ще се съхранявате в базата данни? Започнахте да мислите договори. Какви данни ще съхранявате за всяко едно растение? Да. Това ще бъде интересно сега. Ами, процента белтъчно съдържание, като всъщност, нали, тук целим растения, които са с висок процент белтъчно съдържание. Нали, почти всяко растение, нали, не съм така на 100% запозната, но то си има някакъв процент белтъчен. Да, над 13% да. До към 25%. И веществата всъщност, които се отделят, са важни. Това също ще бъде информация, която ще бъде делена в базата данни. Условията за развитие, минимална площ за развитие и продължителност на жизнен цикъл. И това, нали, са едни от основните показатели, по които ще бъдат класифицирани, нали, ако идеята се осъществи. Аз не слушах внимателно през цялото време, за което се извинявам, тъй като писах на вас неща там. Да, именно. Как оценяват какво е било тъчното съдържание в дадено растение? Ами то вече е проучено всъщност, нали, когато кликнем в интернет за някое растение, нали, се пише белтъчини и с колко процента на 100 грама продукт. Ясно. Тук дискутирахме, тая база данни зависима ли от процеса, който предлагате, или може да се извърши преди да сте почнали производство? Базата данни преди това. Преди това, нали? Предвиждаме, да. Преди това okay. Да бъде изгорена. Абсолютно, да. А как ще докарате необходимите вещества, които ще бъдат необходими за контейнера? Как ще се принтират? Той ще се добавят в 3D принтера, който ще го направи то нещо. 100% от това няма да бъдат всъщност торовите смеси, основно и в средата, в която се отглежда растението, независимо от хомогенността на дали ще бъде почвен разтвор, дали ще бъде воден или гелообразен. Просто идеята е да няма изхвърляне на тези контейнери, а те да съдържат част от веществата. И според самото растение, от това, което той има необходимост, да бъде и състава на отделните кутийки, контейнери. И те на определено време, според жизнения цикъл, да се разграждат самостоятелно, без намеса. Тоест, вие имате готови... Да. Контейнери за определени там съставки. Готови модели, да, готови модели по съдържание според самото растение. И ще правите подбор, примерно, първо, трето и десето. Да. За този вид, за тая локация. Да. Ясно. На база информацията от базата данни, там имате данни за съответния сорт и там вид растение, какъв да бъде състава на нишките, какъв да бъде... Точно така. И да, защото някъде пък има, където има вещества, които взаимодействат по начин, който не е благоприятен, т.е. се отделят други допълнителни. Заради това са и отделни кутии, а не е само една, които могат да бъдат така, в различен начин комбинирани. И примерно в Африка има много региони, които... Ето сега, всъщност тя картинката не е тук, но нали сте виждали снимка как земята е нацепена от суша? Дали, но точно е това проблема, дали, че няма вода там, как ще захранвате сградите с вода, електричество за производството на тези... Точно това е идеята, тези торове, които са вътре в тези контейнери,
дори най-елементарно за цветя. Бамбука, всички знаете, има едни топчета, които са... Да. Нали, те подхранват. Нали, като се знае за самото растение, какви вещества са необходими за да расте, такъв ще бъде съставане на почвата. Естествено, те няма да си растат без никаква човешка намеса. Нали, все някой ще трябва да отиде да нагледа производството, как се развиват растенията. Ако има някакъв проблем, нали, чрез мобилното приложение, нали, да отиде да се отстрани този проблем. И всъщност с минимални ресурси да се отгледа добра реколта. Като най-лесно могат да бъдат коригирани фактори в затворена система, т.е. с изграждане на съоръжение, което според основата на началото бяхме ги изброили, могат да бъдат и самото съоръжение да бъде предвидено, но там и финансовия ресурс, който е необходим да бъде вложен в подобно начинание. Защото по един начин и достъпността на региона, и начина на доставка, и климатичните условия в самия регион са изключително важни. Това дали може изобщо да бъде, да се случи и до каква степен и колко да, е струвало. Защото това е основата на изхранване на населението, нали, цената на която се изхранва. Защото повечето хранителни продукти идват от другия край на света, не заради нещо друго, ами просто защото са по-евти. Ами да, защото производството им е по-евти. Най-така достъпно се влага в момента в третите страни, в областта на медицината, но не и в изхранването, за съжаление. Да, но то проблема е точно такъв, че торта, което основна съставка на торта е азота, при липсата на вода и на високи температури той се изпарява, той не отива в растенията. Заради това няма земеделие в Африка. Не говорим... А ние под тор, може би малко тук се получава смислене на понятията. Под тор нямаме предвид такава тор, която тук се творим. Нали ние цял, не знам, смес, нека да го определим, за да... Компост. Компост, да. Но то може да има различно агрегатно състояние, което да не се изпарява в смисъл, в който ние разбираме това. Окей, добре. Други въпроси? Виждали сме части от подобни решения, но тъй като с Роси сме биолози, въпреки че не сме биолози, сме информатици, въпреки че имаме интерес в тая насока. Така, черпили сме идеи от неща, които сме виждали където... Да, по-отделно не в цялостно така, това, което, тази идея, която представя. Въпроси? Ако няма, да благодарим на екипа. Предвидите, добра дискусия. Браво.